Днес ще помоля за вашето внимание към един тотален икономически хит. Зад продуцирането му, написването на текста, изпълнението, аранжмента, създаването на музиката и продажбите в 3 или няколко търговски вериги се крие талантливия и работлив изпълнител Миро. Ама аз не ви говоря за онзи Миро, който пее опадъчни песни. Неговите парчета са тъжни, меланхолични и карат девойките да изпадат в анемия, несподелена любов или безуспешна диета, а младежите пък изпитват лека дезориентация и се лутат между лявото и дясното платно на движение. Талантлив е онзи Миро, ама е тъжен. Ето на, убедете се сами. Тръгвам си от теб и август е септември, в твоите очи започна да вали. В януарски дни, август е септември, винаги гори. Можеш ли да обичаш, както аз те обича? Аз бях те, не си ти си мен отпреди. Тръгвам си от теб и август е септември. Затова аз на този Миро му пожелавам от все сърце да предизвиква опашки за билети, да пълни концертните зали, защото е талантлив, способен и прочие. Само че песните му не водят до никакъв социален ефект, икономическо оживление или ентусиазъм в широките народни маси. За разлика от въпросния Миро, един друг Миро, само с текст, с препоръка, с един призив, с няколко думи, направи така, че стотици хиляди българи се юрнаха не да купуват билети за концерти, а хранителни стоки на първо време в няколко търговски вериги. Втория Миро е не просто мъж, а мъж стара планина. На него посветих тази песен. Пазаря при теб и август е септември, твоите цени паднаха, нали? Миро ги свали и август е септември, дори да те боли, данъци плати. Но аз съм аз, ти си ти, мислиш ли, можеш ли да направиш отстъпки? Обича. Я свали те с цени, министър Миро нареди. Пазаря при теб и август е септември. Ама чакайте сега, така не е честно. Аз тук пея за старопланинския Миро, а вие вместо да ме слушате сте хукнали да пазарувате ефтино по веригите. Тогава и аз зарязвам микрофона, че то промоцията ще вземе да свърши и после ще съм валат. И аз идвам. И август е септември.